Здравейте хора, днес вече е друг ден, днеска е вторник и не съм правила включвания, снимане и така нататък, защото вчера забравих да се включа. Ние вчера отидохме вечерта късно да пълнат нашата вода. Забравих, разбира се, аз да ви се включа и да, за съжаление, но тук приключва, разбира се, влогът, но преди това искам малко подробно, малко така, не много подробно, но да ви разкажа за някои неща. Сори, че изглеждам така и устни и всичко, но малко ще ви разкажа. Ние за Нова година не празнувахме заради баба, защото повръщаше, обаче не какво да е, много странно нещо и аз просто самата не мога да ви го обясня. И мама беше хванала страх и решихме да звъднем Тоест не, че мама е хванала страх, просто решихме да звъднем на линейка на 112 май. Не бе! Не май на 112, на някаква си линейка. Линейката, разбира се, закъсня някъде с половин час, но след това линейката дойде и жената седе 1 час вкъщи. Не дойде толкова бързо, но не се и бавеше, нали, толкова бързо. И линейката дойде, седя при баба, поговориха си за документи и така нататък и докторката малко вкара един трес в самата мен, защото тя беше казала на баба ви, на майка ти, на мен на баща ми, защото аз леко бях чула и остават може би този месец, може и секунда, може и минута, може и 1 час. И тогава паднах в шок вече самата аз. Не знаех какво да правя и не знаех просто самата. Баща ми, собственият ми баща ми, що ми искаше да ме прати някъде, да ходя, да не съм сама, дори искаше да ме прати при бати Тевчо там. Но аз отказах. Най-така едно момиче ми звъдна, с която се познавам много от деца. Тя ми каза, мога да пратя брат ми и да те вземе, даже майка и говори с мен. Но аз отказах, но в този момент, като го чух, подях и реших да отида при кака ми Криси, да й пиша, тя е от другата страна, така го казвам, защото сме от една страна недели и реших там да отида. Седях там, празнувахме, нали, Нова година, аз не седях до 12, прибрах се. Леля ми ме взе направо, аз отидох, видях баба и тя беше малко по-добре. Отидох горе, тя Леля ме накара също да ям, после слязохме долу, тя мама пак ме накара да ям, надух се да ям. Ядох и седяхме до 12, ние към 10 някъде ядохме, към 12 седяхме, баща ми гръмна шампанското, сипани, той мен даже ме впита дали искам да го гръмна, но аз казах не, няма. Ти всяка година си го гърмиш, гръмна го, сипани, пихме и по една чашка аз пих. Отидох горе, сурваках Леля, говорих си и бам, се паркирах на леглото, бата Наско дойде, после тя слеза и така си го изкараха до 2 часа. След това януари месец, или февруари беше, януари месец, точно така, януари месец, мама беше си взела някъде 5-10 дена. След това баща ми си взе също и откакто той си взе, почна коремът му да се издува, беше в Пета градска, объркаха му лекарствата. После малко аз се такова, малко разболях, отидох при доктор на вас, той
Прегледа го доктор Нанева, видя, махна му лекарствата и той вече е по-добре и е на работа, даже е на авария. Майка ми ще се прибере след 1 час, защото е 3:22, а тя е до 4 там, но някъде 4:30-5 ще бъде тук. И всичко просто се обърка, но ние... Такъв е животът явно. Но нищо. За Коледа бях се отлашкала за снимане. Не ми се снимаше сякаш. Но нищо. Идват си други празници, но на 8